Първият въпрос, на който човек трябва да си отговори, е какво всъщност обича да прави. И като реши за себе си какво наистина му носи удоволствие да прави, след това да се замисли как може от това да изкара пари. В смисъл, правейки това, което обича да прави, как да носи някаква полза на другите хора, така че те да са склонни да платят за това. Това е първият най-важен въпрос. Втория най-важен въпрос от възможните важни въпроси е да не ви е страх от провал. Ако ви е страх от провал, по-добре не започвайте. Не се хващайте, вие ще се провалите. Гарантирам. Ако не ви е страх от провал, вие пак може да се провалите, но това няма да ви събори. Вие ще се оттърсите, ще научите урока и ще продължите напред с още повече знания и още повече сила. Никога не работете за пари. Това е най-голямото наказание, което може да си причините. Да правите нещо, което мразите, само изкарвате пари, за да преживявате. Четете. Колкото повече знаете, толкова по-добре. Не знаете кога ще ви потрябва.